Годината е 2015, види обращение към мен, което ще го гледам след 10 години. Здравей, надявам се, че си добре и всичко е наред при теб. Силно се надявам, че си се захванал с нашата мечта на работа. Изкарваме добри пари и си огаждаме на всички наши глезоти. Сигурно вече сме оставили цигарите и не си вредни на здравето. Се надявам след 10 години да го потвърдиш. Сигурно вече имаме мечтаните 3 коли, един джип, една спортна кола и една лимузина, паркирани пред новият ни дом. И като последно, надявам се, че сме осъществили нашата друга голяма мечта да обиколим света. Пази се, обичам те. Да се видим след 10 години. Годината е 2025, месец декември, бележка към моето минало от преди 10 години. Първо да те е бол тъпата глава, ни акъл, ни образование, ни обучение. Скочихме в бизнеса, в търговията, 6 месеца по-късно бяхме измамени. После се появи пандемията, след това инфлацията и 6 месеца по-късно останахме в бели гащи. Попитал се ме за цигарите. Добрата новина, че ги оставихме цигарите, да, но почнахме да пушим тютюн. 3 коли, спортна лимузина и джип. Брат, ни 3 литра бензин не мога да спим в нашата таратайка. Пали когато се реши тя. Къща. Да, къща имаме. Тя още е в нашите мечти. Там поне наем не плащаме. Последно питаш за околосветското пътуване, за екскурзията. Да, ходим на екскурзия, но само до кварталния магазин и обратно. И сме all inclusive, само ако ни върнат ресто от магазина. Но знаеш ли кое е най-странното? Още сме живи, още се борим, още не сме се предали. Не станахме милионери, не станахме известни, но поне не сме толкова тъпи, както бяхме преди 10 години. Не ми се обиждай, но това е реалността. Благодаря ти за ентусиазма и за надеждите, но малко по-реалистично, ако беше си подбрал мечтите, щяхме много нерви да се спестим. Остани се здраве!